Ришко, пак ли си ранен, Ришко? Ау, какво са те направили, бе? Ришко. Айде къпни малко и да те прибирам. Ще му промия раната. Хубаво ще я почистя и ще му дам антибиотик и ще го затворя за няколко дена. Няма да стане. И той постоянно се връща ранен. Много го бият. Защото дърт. Я ти видя раната. Рижок. Да, добре. Златок. Нека да се нахраня и сега го прибирам. Един през... Ай ти. Ей, Ришко, гостинен пак. Аз и без това щях да го прибирам, защото ще валят дъждове. Хубав Ришко. Айде, мамичко. Сега ще му щипи сигурно. И трябва да се оправя. И го оправим, той се едва ли на пак се връща. Няма. Да. Добре. Виж колко е нежен. Не драска. И сега пудричка. Чакай, после храната. Дай пудричка да сложим. Дай моето. О, чихо пътите. И така. Петния път и тъй го потъпвам и той ме удря и той. Мисля, че нарочно го удря. Да. Айде сега да изтупваме тази пудричка малко. Няма страшно. Ришко иска да си тръгва. След 3 дена раните му са по-добри. Ще ходим ли, Ришко? Ушенцето му е по-добре. Ето го. Ухото му е оздравяло, вече може да си ходи. Айде, Рижок. Айде. Айде, заминава си.